Ще ви зарадвам, като ви кажа, че продължаваме да говорим за секс. Щом трябва, да. Трябва, да, много трябва. Това, което искам да говоря и да направя, е да разбия един пореден мит. И той е свързан с секса. И това е, че сексът е само нещо физическо. Нямате си представа колко много проблеми произлизат поради това, че много хора вярват, че сексът е нещо, което е само физическо. Тоест, ако момичето не забременее, ако не се хванат венерически болести, ако никой не е наранен, тогава забавлявай се, всичко е наред, това е само физически акт и едва ли не това се превръща в някакъв спорт, някакво състезание, някакво просто физическо действие. Обаче, това няма нищо общо с реалността, защото много хора си мислят, че могат просто да имат безразборни сексуални връзки и след това всеки да си продължи живота, сякаш нищо не е било, но истината е съвсем друга. И мисля, че всички знаем дълбоко вътре в себе си, че сексът не е просто физически акт. И ако ти се отнасяш към секса като просто към физически акт, тогава ти нараняваш себе си, нараняваш тези около тебе и ако един ден се ожениш, ти ще нараниш и твоя партньор. И това е нещо, което е истинско, това е реално, това е, което се случва отново с хора, които подхождат към секса като към нещо физическо. И защо казвам, че сексът не е само физическо? Искам да ви задам няколко въпроса, които ще ви отговорят и които ще ви накарат, може би, да се замислите за неща, за които не сте се замислили. Ако смятаме, че сексът е нещо, което е просто физическо, тогава се питам, защо когато едно дете е сексуално малтретирано, защо когато дори порасне, то не може да преодолее болката от това? Ако сексуалната активност е нещо просто физическо, защо тогава сексуалното нараняване е толкова голямо, че не може да го преодолеем? Примерно, ако едно дете е било бито, майка му и баща му са го шамарили повече, то не израства с такива рани, обаче ако е било сексуално малтретирано, това е голям проблем. Друг въпрос. Защо е много по-нараняващо за една жена, когато преживее изнасилване, отколкото просто да преживее някакво физическо насилие? Не е ли интересно, че много жени, които преживяват изнасилване, дори има някакъв вътрешен срам, който ги кара да си мълчат и да не казват за това, което са преживели, за разлика от това, когато те са малтретирани физически? Защо обикновено едно от най-големите съжаления в живота на хората е свързано с сексуалните неща? Сами разбирате какво искам да кажа. Ако сексът беше нещо, което е само физическо, неговите последствия щяха да бъдат като всяко друго физическо нещо. Но ние виждаме, че сексът оставя много по-дълбоки последствия, което показва, че сексът не е просто нещо физическо, не е просто физически акт. Сексът е нещо, което е дълбоко в човека. То се свърза с най-дълбоките места на човека. И ако ти се отнасяш към секса като към нещо физическо, ти нараняваш себе си, а един ден ще нараниш и твоя партньор. И всъщност сексуалността е нещо толкова дълбоко, което Бог е създал, че всъщност сексът е най-висшия израз на интимност. Сексът е бил създаден да бъде най-висшият изказ на интимността. Това е една думичка, която все по-рядко чуваме. Интимност. Интимността е да познаваш някого напълно, без резерви, без бариери, без страх. Това е най-висшата форма. Сексът е най-висшата форма на изразяване на тази интимност. Тоест, планът на Господа е било точно това. Да бъде 100% страстен, 100% без страх от сравнения, без страх от критика, без страх да си такъв какъвто си, изцяло предаден. А какво се случва днес? Днес сексът се е превърнал в нещо толкова ефтино. Понякога сексът се превръща и в разменна монета. И особено за хора, за които не е проблем да правят секс извън брака, вече сексът няма дори силата да създаде интимност между двама партньори. Някой го е казал много хубаво, че сексът е като лепенката. Колкото пъти я залепеш и отлепеш, толкова по-слабо става лепилото, докато един ден това лепило спре да работи. По същия начин и със секса. Колкото по-безразборно, колкото повече злоупотребяваш с него, в един момент
секса загубва способността да направи двама души толкова интимни. И всъщност това, което Библията казва, че волята на Бог за секса е да бъде в брака, защото когато двама души в брак имат сексуална връзка, тогава те стават едно. Разбирате ли за каква близост говорим, за каква интимност? Стават едно. Това е силата, която Бог е вложил в секса. И знаете ли, че проучвания показват, че когато един човек има различни сексуални връзки, отново тялото му започва в един момент да реагира по различен начин на секса. И за жените е доказано и направено статистика. Между другото, за жените безразборният секс е много по-вреден, отколкото за мъжете. За мъжете също е вреден, но за жените е много по-вреден. Така че жени най-много вие губите и мъжете губят, но най-много жените губят от секса извън брака. Доказано е, че жената, която прави безразборен секс отново с различни партньори, в един момент развива безчувственост към много от нещата, които се случват в една сексуална връзка. Тоест тялото ти се пренастройва. И когато Бог е създал секса, Той е искал това да бъде едно от най-силните неща, които да превържат мъжа и жената един към друг. И разбирате ли, че когато Бог е казал секс само в брака, Той не е искал да ни лиши от удоволствие. Отново го повтарям. Напротив, Той е искал да изживеем на максимално ниво удоволствието от сексуалното общуване. И отново ще ви прочета този стих, който цитирах в миналата сесия от 1 Коринтияни 6 глава 18 стих. Павел казва: бягайте от сексуалния грях. Всеки друг грях, който човек може да извърши, е извън тялото му. Но който върши сексуален грях, върши грях срещу собственото си тяло. Отново тук просто съм не очуден, но впечатлен от Библията, че отново хиляди години преди науката да стигне до този извод, Божието Слово казва, че ти навреждаш на тялото си. Не просто на мисленето си, не просто на душата си, не просто на емоциите си. Ти буквално навреждаш и на своето тяло. Слушате ли ме? И някои казват: да, виж сега, всеки човек е различен. Всеки човек изживява нещата по различен начин. На един сексуалните връзки извън брака могат да му влияят зле и може би за тебе работи това да е в секса само в брака, но има други хора, които са различни от тебе и на тях им влияе по различен начин. Така че не можеш да сложиш всички под един знаменател и да кажеш: всеки, който прави извън брачен секс, това му вреди. Нека ви дам малко материал за мислене. Начинът, по който сексуалността в човека работи, не се определя от предпочитанията на човека. Не се определя от типа на човека. И ще ви кажа защо. Защото резултатите и последствията са предвидими. Ако беше предпочитание, ако сексът беше въпрос на предпочитание, тогава резултатите щяха да бъдат различни в живота на всички хора. Примерно, какво се опитвам да кажа? Когато говорим, примерно, за предпочитания, можем да говорим, че да кажем: ти харесваш един цвят, аз харесвам друг цвят. Ти харесваш една музика, аз харесвам друга музика. Всеки има предпочитания какво изкуство харесва, каква храна харесва и така нататък. Това са предпочитания. И тук няма еднакви резултати, няма еднакви последствия. Тоест, дори ние, когато става въпрос за предпочитания, не говорим за последствия, защото какви са последствията, ако ти харесваш зелено, пак аз червено? Тук изобщо не става въпрос за последствия, става въпрос за предпочитания. Докато сексуалността е повече като храненето. Може да предпочиташ да ядеш по-мазни храни, може да предпочиташ да ядеш повече захар, но независимо какви са твоите предпочитания, крайният резултат е предвидим. Ние знаем какво ще се случи, ако ядеш твърде много мазно. Знаем какво ще се случи, ако ядеш твърде много захар. Защото не става въпрос за предпочитание, а става въпрос за начина, по който сме устроени. И когато говорим за секс, не говорим за предпочитание. Става въпрос за това как Бог е създал секса да функционира и как секса да оказва влияние върху нашия живот. В сексът не говорим за това, че не може да говорим за това, че хората са различни и на всеки му влияе различно. Не. Да, може би степента, в която ти влияе, е различна. Може би един ще бъде по-наранен от другия, по същия начин, както и с храненето. Примерно, ти можеш да ядеш 1 кг мазно всеки ден и аз да ям 1 кг мазно всеки ден. След една година ти можеш да се натрупал 30 кг, аз да съм натрупал 20 кг. Да.
Може би има разлика в начина, по който ни влияе, но и двамата ще сме натрупали килограми. И двамата ще сме в по-лошо здраве, отколкото когато преди да ядем мазно. По същия начин и с секса. Един, примерно, човек, който прави безразборен секс или извънбрачен секс, ще му навреди в една степен, на другия може да му навреди в още по-голяма степен, но на всички ще им навреди. Така че сексът не е въпрос на предпочитание. Сексът е въпрос на устройство, на начина, по който е устроен и на начина, по който ние сме устроени да функционираме. Другия голям мит относно секса, който даже ми се иска да не се налагаше да споменаваме в църква, но трябва да го кажем е следния. Че колкото повече практикуваш, по-добър ще станеш. Трябва да се подготвиш предварително преди брака, за да си готов, защото ако влезеш в брака, да не се изложиш пред жена си, да не се изложиш пред мъжа си. Тоест, вижте какво казва тази логика. Колкото повече партньори имаш, с колкото повече хора правиш секс, толкова по-добър ще станеш. И когато се ожениш, и двамата ще се практикували толкова много, че на първата брачна нощ и двамата ще си каже: "Вау, колко си опитен, колко много знаеш, колко велик си, толкова се радвам, че си имал такава голяма практика в живота си." Абсурдно, нали? Или, виж колко сме добри, ние направо сме шампиони в секса. Да се събишем по турнир за секс и ще спечелим купата за най-добри секс партньори. Едва не е това някакъв спорт. Нека ви кажа това, което много от вас си мислите. Трябва да съм подготвен и да съм добър в секса, за да не изглеждам глупаво. Как ще знае на първата брачна нощ какво да правя? Няма да ви карам да си дигате ръце, колко от вас сте си го мислили. Но това е една лъжа, с която нашето общество буквално ни е инфектирала. Всъщност, знаете ли, приятели, най-красивото нещо е всъщност точно да влезеш в брака неподготвен в тази област, да влезеш без спомени, да влезеш без опит. И това е вълнуващото. Първата брачна нощ, нещо непознато, нещо ново, нещо красиво. И двамата влизате чисти, без стари наслагвания, без очаквания. И заедно започвате да изследвате тая нова територия, нови усещания, нови преживявания. И го споделяш само с един човек. Виждате ли колко е специално, колко е красиво, колко е романтично. И така Бог го е направило да бъде. И разбираш ли, че ако ти повярваш на тая лъжа, че аз трябва да стана опитен, ти никога няма да имаш възможност да се насладиш на тая уникалност, на тая единственост. И представете си, ако те двама души са се пазили чисти и влизат в брака без всякакви спомени, без наслагвания, и това е в атмосфера на одобрение от хората около тях. Всички са ги насърчили да се оженят, подкрепят ги, имат одобрението на родителите си. И тези хора са в взаимоотношение на пълно доверие, на 100% доверие, без страх той дали ще ми бъде верен, дали ще ми изневери или дали няма да ме разочарова. Те са свободни от всички тези предразсъдъци, от всички тези неща, в които повечето хора са инфектирани. Те са освободени от всичко това да се насладят на 100%. Не е ли това красиво? Не е ли това прекрасно? И знаете ли, когато разкриваме една такава картина, всеки нормален човек би казал: "Вау, това е толкова красиво. Бих искал да го имам." Обаче знаете ли колко хора в света, когато съм разговарял с тях и съм им представил тая картина и те са казали: "Вау, това е много хубаво, обаче просто не вярвам, че съществува." И много ясно, че не вярваш, че съществува, защото ти живееш по тотално обратния начин. Естествено, че няма да вярваш, че съществува. И знаете ли какво се случва, когато влезем в брака с опит? Тогава миналите ни спомени, усещанията от миналото, преживяванията от миналото започват да ни пречат. Статистиката е, че при повечето момичета първият сексуален контакт е бил неприятен. Повечето момичета започват сексуален живот не понеже са намерили любовта на живота си, а поради натиска на техните връстници. И нещо, което би трябвало да започне с красота, без напрежение, без натиск, то започва по най-неприятния начин. И знаете ли колко жени, поради това, което са преживяли преди да се оженят, после влизат в брак и с години не могат да преодолеят тия бариери от миналото. И тяхният сексуален живот страда.
И представете как се чувства един мъж, който се чувства, че не може да намери ключа към жена си. Една жена, която винаги държи някаква резерва поради страх. И вместо да влезеш в този брак и просто да се наслаждаваш, ти от първия ден почваш да работиш за проблеми. Почваш да преодоляваш проблеми. Почваш да работиш. Искам да кажа, това е кошмарен начин да започнеш брака си. А при мъжете пък има нещо много специфично. Мъжете имат способността да запаметяват и да запечатат първия си сексуален контакт. И когато те го запечатат, във всички свои бъдещи сексуални връзки, те се опитват да преживеят първия си сексуален контакт. И много често, когато те са преживяли това в атмосферата на поход, след това те търсят отново някаква атмосфера на поход, за да могат да усетят някаква тръпка от секса. Чух една история за един човек, който отишъл, женен човек, християнин. Отишъл при пастора и казал: пасторе, нещо сексуалният ни живот с жена ми не върви, защо, какво има проблем? Не се чувствам привлечен от нея, няма възбуда. Той казал: добре, винаги ли е така? Не намирате ли някакъв начин? Той казал: сега, ако примерно я навия да излезем на вечеря, после отидем на някой хотел и тогава се получават нещата. И тогава той му казал: добре, я ми разкажи за твоя... Какво беше твоето сексуално минало? Беше ли активен? Да, аз викам, много приятелки имах, много жени. Добре, я ми разкажи една типична среща с жена от миналото. Излизахме на вечеря, после отивахме с Кришно в някой хотел и правихме страхотен секс. Той му казал: виждаш ли какво се опитваш да направиш? Ти се опитваш да вкараш жена си в сценария от предишните ти сексуални връзки, от първите ти сексуални връзки. Защото тогава контекстът е бил поход и сега се нуждаеш от поход, за да преживееш нещо в секса. Разбирате ли, хора, колко дисфункционални ни прави светския начин на живот и светските стандарти? И е голямо разочарование да влезеш в нещо, което толкова се очаква, брака, сексуалния живот, и в един момент да се налага, вместо да се наслаждаваш, ти да се бориш с всички тези неща. Обаче никога в света няма да ви го каже. Защото всичко, което ви казва за света е: давай, използвай, наслаждавай се, това е живота, това е секса. А всъщност те ви лъжат. И знаеш ли, че дори да не си преминавал, нещо друго, което е много важно, дори да не си се въвличал в пълна форма на секс, обаче ако си преминал определени граници или си бил въвлечен в порнография, както говорихме преди това, ти пак си натоварен от преживяване и спомени. Защо? Ти може никога да не си преспал с момиче, обаче ако ти вече си изградил някакви стари представи, някакви стари преживявания за това какво изглежда секса, ти отново влизаш с натоварени мисли, с натоварени емоции, с очаквания и те чака едно голямо разочарование. Нека ви дам един съвет, който много по-мъдри хора от мен са го дали. Романтиката в един брак, и особено сексуалната романтика, не се задвижва от много тренировки. Не се задвижва, когато си невероятен любовник, когато знаеш техники и така нататък. Те неща се учат с времето в брака и това е вълнението да го откриеш заедно с партньора си. Това, което задвижва романтиката в един брак, е единствеността. Тоест да можеш да кажеш на този човек: пазил съм се единствено за тебе. Чакал съм единствено за тебе. Не съм се докоснал до тая територия, защото исках двамата да я преживеем. Единствеността казва: очите ми са само за тебе. Сърцето ми, вълнението ми е само за тебе. Молил съм се преди да те познавам. Още преди да знам, че ще се оженя за тебе. Запазил съм се 100% за тебе. Казвам ти, това задвижва истинската романтика в един брак. Знаете ли кое задвижва романтиката? Тогава, когато се ожениш и съпругата ти или съпругът ти отиде в командировка и ти не се притесняваш, защото знаеш, че той ти е верен. Защото знаеш, че ако той се е пазил за тебе преди брака, още преди дори да те среща, да се срещне, колко повече той ще ти бъде верен, когато е женен за тебе и когато ти си до него. Докато всички други се притесняват: какво ли прави сега мъжа ми на тая командировка? Какво ли прави жена ми, като се е събрала с тия приятелки? Ти знаеш, ти можеш да бъдеш спокоен, ти имаш сигурността. И много често аз съм задавал един въпрос на невярващите хора и съм казал: айде помислете с мен логично. Ако един човек е свикнал да има
разнообразни сексуални взаимоотношения. И примерно прави секс с един, защото му се прави, после с другия, с третия, с четвъртия, имал няколко сексуални връзки преди да се ожени. Кое те кара да вярваш, че само защото в един ден на брачната церемония той ти е казал да, в един момент той ще стане абсолютно различен човек и няма да иска да прави секс с други хора, а само с тебе? Кое те кара да вярваш и да си мислиш, че ако той е свикнал да прави секс с различни хора, в един момент той до края на живота си ще прави секс само с тебе? И някои казват, не, ма той човек се променя. Веднъж бях в една такава женска компания и им задавах този въпрос. И те се опитах да ме убеждават как, че човек решавал, че се променял, докато едно от момичета каза, вижте какво, дайте да не се лъжем, много е прав. Просто нямаш гаранция. Жениш се и просто живееш с мисълта, че рано или късно ще ти изневери. Сори, аз такъв брак не искам. Аз искам да съм сигурен в човека до себе си. Но как можеш да бъдеш сигурен, ако предварително... Виж, ако ти не можеш да казваш не на изкушението преди брака, кое ще те накара да кажеш не след като си в брака? Ако не си се научил на тази способност преди брака, кое те кара да мислиш, че ще можеш да го правиш след брака? Какво сравнение да ви дам? Аз мога да ви се посветя и да ви кажа, че утре ще отида, ще се запиша на световното по бягане на 400 метра и ще спечеля това бягане. Мога да ви обещая, мога да ви се посветя, мога да ви казвам и най-хубавите и красивите обещания, да ви убедя с убедително говорене. Обаче колко от вас знаят, че каквото и да говоря, каквото и да обещая, на каквото и да се посветя, ако аз предварително не съм се подготвил и не съм тренирал, обещанията ми не струват нищо. Знаете ли, че хора по целия свят всеки уикенд си дават обещания, на които не могат да устоят? Всеки уикенд излизат в славената церемония и си обещават, ти ще бъдеш единствения, аз ще бъда единствения за тебе. Обаче те нямат подготовката да го направят. Много ясно, че каквото и да казват, те не са готови, не са подготвени да устоят на това обещание. И затова ви говорим, приятели, тези неща. Затова още в първата сесия ви говорих за това какво трябва да изградим в себе си. Ако искаш да имаш брак, в който да си верен, ти трябва да си верен сега. Ти трябва да можеш да казваш на изкушенията сега. Каква ти е гаранцията, че утре като се ожени твоя мъж за тебе, или пък, примерно, дори помислете за следното нещо, аз ще говоря по-нататък за границите, но ако вие в това взаимоотношение, което имате сега, примерно в специално приятелство се, обаче не можете да устоите на изкушението един на друг, не можете да си свалите ръцете един от друг, постоянно съгрешавате. Кое те кара да си мислиш, че когато един ден се ожениш за този човек и когато забременееш и не изглеждаш така, както си изглеждал преди 5 години и в офиса му се появи една много натруфена мацка, казвам на жаргонен език, и започва да му подхвърля изкушение, кое те кара да вярваш, че той ще има силата да каже на това изкушение не, след като той сега не може да каже не на изкушението? Това е наивност да го вярваме. Приятели, ние трябва да вземем позицията си сега. Няколко факти, нека ви кажа отново, свързани с изследвания. В САЩ е направено изследване. Защо често някои хора казват, добре, защо само казваш статистики от САЩ? Явно само те си правят труда да ги правят. В България никой не прави статистики. Но предполагам, че понеже културата ни все повече се приближава до американската, много от цифрите са еднакви. В САЩ е направено изследване на жени на 30 годишна възраст и се казва, че тези, които са имали само един сексуален партньор в живота си, има опасност да се разведат 20%. Тоест, ако с никой друг не си правил секс, се ожениш и само с твоя съпруг, вероятността да се разведеш е 20%. Ако жената е имала 2 сексуални партньори в живота си, опасността нараства, скача веднага на 50%. Ако е имало повече, процентите продължават да скачат. Сами може да си направите извода. Разбирате ли защо Библията говори толкова много за сексуалната чистота? Изследвания също показват, че когато... Това е много интересно. Особено за вас, жените. Когато жената прави секс с мъж, това освобождава различни химически вещества в нейното тяло
и се освобождава такава консистенция от химия, която кара да се чувства привързана към мъжа. И затова някои хора казват много вярно, че когато правиш секс, сексът те прави малко глупав. Защото тогава, особено жените и при мъжете влияе, но особено при жените това е на химично ниво. Сещате ли са такива жени, които ходят с абсолютни загубеняци, които ги мачкат, които ги третират ужасно и те стоят с тях. И казват, защо стоиш с него? Обичам го. Виж го какъв е, виж как те наранява, виж ти изневерява ти. Знам, обаче не мога да го напусна, обичам го. А вие правите ли секс? Да, обичам го. Много ясно. И вижте, Бог в невероятната си премъдрост го е направил толкова чудесно. Бог е предназначил секса само за брака. Защо? Защото когато имаш един здравословен сексуален живот, това в брака дори ти помага да не се концентрираш толкова много на проблемите на съпруга ти, на недостатъците и да можете да живеете щастливо. Затова секс е неизбежна, важна част от един здравословен брак. Обаче, когато ти изместиш и обърнеш нещата, преди брака на тебе не ти трябва да си затваряш очите за слабостите на човека срещу тебе. Ти трябва да си наясно кой е той. Какъв човек стои срещу тебе. Да можеш адекватно да прецениш. И когато си позволяваш сексуални взаимоотношения преди брака, ти се правиш неадекватен и ти ставаш неспособен да видиш реално кой стои срещу тебе. И затова виждате много красиви жени, които се омъжват за невероятно неподходящи мъже, които ги мачкат, обиждат и се чудим как може жена с пълния си разум да се ожени за такъв мъж. Ето едно научно обяснение. Така че Бог в мъдростта си ни е сложил този стандарт. Къде е мястото на секса? Също света ни лъже, че най-хубавият секс е извън брака. Това, което виждаме във филмите е, че нежените хора имат най-хубавия секс, най-страхотния секс. Нали, срещат се с непознати в бара и след това отиват в хотела и нали всичко. А пък отиваш в някое семейство, нали, по филмите и гледаш всичко там, едно такова сухо, сиво и нали, говорят как сексуалният живот не върви и всъщност по филмите само виждаш как нежените правят хубав секс, а пък женените ужасен секс или никакъв секс. Обаче знаете ли, че това отново е лъжа? Всички статистики показват, че това изобщо не е така. Точно обратно. Най-хубавият сексуален живот имат женените хора. Всяка една статистика го потвърждава. Затова ви казвам, че по филмите ви лъжат. И всъщност статистиките показват, че най-неудовлетворителният секс имат неженените жени, които имат случайни сексуални връзки. Защото в повечето случаи мъжа толкова е напомпен и какво ли не се върти в главата му, че при него всичко свършва за 30 секунди и жената остава най-губещата в тая ситуация. Жени, най-много вие губите и мъжете губят, но най-много вие губите от това. И Университетът на Чикаго преди 3 години е направил едно изследване и показва, че най-хубав сексуален живот имат женените жени между 30 и 40 годишна възраст с 3 деца, които са протестантски вярващи. Това си струва пляскането, нали? Обаче това няма да го чуете по филмите. Искаш ли да имаш невероятен сексуален живот? Ожени се. И още нещо да ви кажа. Това е толкова глупаво и наивно да вярваш, че като неженен може да имаш най-невероятния секс. Всеки умен, разумен, знаещ и опитен човек ще ви каже, че за да постигнете хубав сексуален живот като партньори, това е въпрос на време, въпрос на опознаване, защото няма двама еднакви човека на земята. Една жена харесва едно, другата жена харесва съвсем друго. И ако си бил велик любовник за една жена, за другата може за нищо да не ставаш. И точно това е индивидуалността във всяко сексуално взаимоотношение. Така че, ако правиш безразборен секс за една вечер или не знам си какво, това не е хубав секс, това не е най-хубавият секс, това не е идеалният секс. Всъщност, статистиките показват, че най-хубав сексуален живот имат хората, които са живяли десетки години заедно, семейства, в средата на сигурност, на опознаване, на даване. Всъщност апостол Павел ни дава една такава
насока, която някои християни малко може би ще се шокират от нея, но понякога си мисля, че не си четем Библиите. Някои хора казват: добре, какво да правя с сексуалния си глад? Какво да правя с сексуалното си желание? Каква е Божията воля за моя сексуален живот? Ожени се. Това е Божията воля. Искаш ли да правиш секс? Да, ожени се. Какво ти казва Библията за секса? Библията не ти казва да не правиш секс, а Библията ти казва, че ако искаш да правиш секс, трябва да се ожениш. Всъщност, според апостол Павел, това е единствената причина, поради която се струва да се ожениш. Не го казвам аз. Апостол Павел казва: аз ви препоръчвам, че по-добре е за мъж да не се жени. За какво му да се навличат тия проблеми? Обаче, ако някой толкова не може да се сдържа, вместо да се грешава, по-добре да се ожени и да живее в праведност. Така че това е един голям въпрос. Това е един голям момент. И знам, че много често ни се иска да вярваме, че брака ни трябва да е само за това. И да, не е само за това. Но секс е една от основните точки на интерес в живота на всеки един. И Бог не е създал по този начин. Но когато е в правилната среда и в правилния контекст. Разбираме ли, приятели, колко много Бог ни обича? И колко голяма любов има към нас? Единствено при нас, хората, секса не е просто за възпроизвеждане. То е за изразяване на най-висша форма на интимност. На неща, които само човешкото същество може да преживее. И ако ти направиш нещата по правилния начин, ти ще се радваш на неща, на които хората в света дори не вярват, че съществуват. Ще ви разкажа една история и с това ще завърша тази сесия. Когато бях в казармата, колко от вас сте били в казарма? Момчета? Добре. Много малко. Щастливи сте, че не сте били в казарма. Това е една от големите простоти на нашето общество, което имахме, защото поне да беше истинска казарма, а то само отиваш там за простоти, нито се учиш да стреляш, нито се учиш да добра физическа форма. Аз влязох в много по-добра физическа форма, отколкото излязах. Така че не беше истинска казарма, но имам чувството, че там беше място, където се отприщва най-неприятната, гадната и лошата страна на всеки мъж. И разбира се, вечер спяхме около 25-30 човека в едно спално помещение и вечер започват големите хвалби. Той с какво момиче изляза, он е с какво момиче спал, еди кой си, какви бройки имал и така нататък. И разбира се, някои от вечерите знаеха, че съм вярващ. И казаха: добре, ти не си ли бил с момиче? Аз казвам: никога не съм бил с момиче. Какво? Ти такъв си, нали, как може да пропускаш такива неща? Ти си глупав, ти си изостанал, задръстен и така нататък. И имаше особено един войник, който много се хвалеше. Просто беше... Всъщност, повечето случаи, приятели, когато мъжете се хвалят за сексуалните си постижения, в 70% от случаите лъжат. И така, се хвалех и аз една вечер им казвам: вижте какво, аз съм горд с това, което живея. Защото аз винаги мога да направя това, което вие правите. Аз винаги мога... Казвам, не ми е проблем, не искам да се хваля, но мога да вдигна телефона по всяко време и след 1 час да съм на среща. Това не ми е проблем. Аз винаги мога да направя това, което вие правите, но вие никога не може да имате вече това, което аз имам. Защото вие вече сте направили невъзвратимото. Им казах: това, на което аз ще се насладя в моя брак, вие никога няма дори да го сънувате. И тогава точно той, който се хвалеше с многото си постижение, стаята замлъкна и той каза: всъщност всички знаем, че той е прав. И ако аз можех да се върна назад в живота си, щях да го изживея по същия начин, по който той го живее. Защо? Защото всички дълбоко в себе си знаем каква е истината. Всички дълбоко в себе си знаем какво е най-доброто. И просто трябва да отмахнем наслоената лъжа от обществото около нас и да сме достатъчно смели и поне да имаме малко мозък в главата си, за да погледнем какво ни казва Божието Слово и да позволим на Божието Слово, на истината, да ни направи свободни. Приятел, накрая искам да ти кажа, не искам това Слово да кара който и да е да се чувства осъден, защото в Божието присъствие има благодат, има и прощение. И може би ти си направил грешки, може би не си имал шанса да знаеш това, може би си направил грешки преди да станеш християнин.
Това не означава, че за тебе живота е свършил. Не, има възстановяване в Исус. Но това, което искам да кажа, е да бъда много честен. Знам, че слушайки всичко това, и много често слушайки в църквата Божията воля, виждайки идеалния вариант, всички искаме идеалния вариант, нали? Всеки иска да има идеалния вариант. Обаче, приятели, някои неща, които правим в живота си, носят последствия, които не можем да обърнем. И за съжаление знам, че тъжната новина за много от вас е, че може би нямате шанс да изживеете идеалния вариант. Обаче това е мотивацията, която трябва да ни накара да научим следващото поколение да направи нещата по правилния начин. За да могат те да имат шанса да изживеят идеалния вариант. За да могат те да имат шанса да бъдат свободни от битките, с които днес ние се борим. И да, Бог ще ти прости, Бог ще ти възстанови. Ще ти каже и съвсем практични стъпки какво можеш да направиш. Истината е, че Бог може да възстановява от някои неща, Той ще ни освободи, ще успеем да ги преодолеем, но ще има други битки, които ще трябва да се борим с тях цял живот. Може би ще има спомени, които ще забравим, но може би ще има спомени, с които ще продължим да се борим години наред. Това не означава, че не можеш да имаш хубав сексуален живот, просто означава, че ще трябва да се потрудиш повече, за да го имаш. Просто означава, че ще трябва да се пребориш с борби, с които други хора, които не са правили нещата, които ти си правил, не се борят. Но това не означава, че не можеш да бъдеш щастлив. И ако си живял и си правил тези грешки, какво можеш да направиш? Първо, същата стъпка, която ви дадох в предната сесия. Спри. Спри, не го прави повече. Поискай прошка. Когато хванаха жената в прелюбодейство и я заведоха при Исус, искаха да я убият с камъни. Знаете цялата драматична история. Накрая какво й каза Исус? Иди си, прощавате си греховете. Иди си и не се грешавай повече. Тоест, дай има прощение за теб, но отиди и не се грешавай повече. И това е едно нещо, като концепция, което малко е трудно да разберем в християнството. Благодатта на Бог и справедливостта на Бог. Защото ще ми прости ли Бог? Да, ще ми прости. Това значи ли, че мога да правя каквото си искам? Не. Защо няма ли да ме прости? Не, ще ти прости. Добре, тогава мога ли да правя каквото си искам? Не, не може. Божията благодат и Божията справедливост. Това, че Бог ще ти прости, не означава, че можеш да се правиш каквото си искаш. Спри и поискай прошка. На второ място, не стой в осъждение. Едно от най-силните оръжия, които дявол използва, е да те държи в вина, в осъждение. Божието слово казва, че няма никакво осъждение за онези, които са в Христа, които са предали греха си на Христос. Така че ти можеш да бъдеш свободен от вина. И ако тая вина идва срещу тебе, изправи се, не я приеме, отхвърля я. Ако трябва, извикай някой да ти помогне да преодолееш това нещо. И на трето място, нещо много практично, което много хора като го чуят и не искат да го приемат. Но ако ти виждаш себе си, че не си живял живот на стандарти и си правил компромиси, насърчавам те, дай си време. Дай си време, което означава, предвиди си, аз насърчавам един период от 1 година, в която да забравиш, ако си момиче, да забравиш за момчета. Ако си момче, да забравиш за момичета. Не се въвличай в такива взаимоотношения. И използвай тая 1 година да позволиш на Бог да промени сърцето ти. Защото когато се въвличаш в такива взаимоотношения, умът ти се разсейва. Разсейва се от много други неща. Дай 1 година на Бог. И в тази 1 година прави целенасочени неща, за да промениш начина, по който мислиш, начина, по който гледаш и позволи на Бог да те превърне в нов човек. В тази 1 година намери литература, която да четеш, която е вдъхновена от Божието Слово, която да ти даде правилно виждане в областта на брака, на семейството, на секса. Хвани се за Божието Слово, изучавай Божието Слово, където се говори за чист живот, за свят живот. Нека умът ти да бъде промит с истината, която те прави свободен. И просто си дай 1 година. Ще ти кажа нещо, което ще се случи. Когато си дадеш тази 1 година и вземеш решение да изчакаш този период, още на 2-я или на 3-я месец ще се появи правилният човек за теб. И тогава ще ти е голямо изкушението да кажеш, ето го, срещна го, да не го изпусна. Но ти насърчавам, остани верен на решението си. Не живей в страх, че ще изпуснеш правилният човек. Дяволът дали може да те изкуши с такива хубави и добри неща, но стой верен до края на своя период. И се довери на Бог, че Той знае как да прави живота ти щастлив. Нека да се молим. Господи, сега се молим Ти да благословиш всичко това, което говорихме.
и да го запечаташ в сърцата ни. Ти знаеш всеки един човек, който е на това място, на какво ниво е, какво минало е имал, какво е правил, какво не е правил. Боже, моля се, това по никакъв начин да не може да бъде използвано от дявола за осъждение, но се моля да бъде използвано от Бог, да ни мотивира към промяна, да издигне в нас една непримиримост и да решим, че ние искаме да живеем пълноценен живот. Ние искаме да се насладим на максимално в това, което Бог има за нас. И да не оставяме на никакви лъжи да ни ограбват радостта, да ни ограбват щастието и благословението, с което ти искаш да ни благословиш. Предаваме се в Твоите ръце и ти благодарим и всички казваме Амин.